Здравейте, приятели! Както в събота ви обещах, представям пред вас най-новото попълнение в магазина на Bossy.bg. Красивите боти на Пирко. Изключително леки са. Аз лично чак толкова лека обувка до сега май не съм виждала. Той заставало да има листенце, тъй като са много меки. Някой ми писа, че иска да види точно тези черно с червено. Наистина са много красиви. Вижте ги колко... То е едно по-скоро бордо е червеното. Много красиво стои, много стилно. Иначе ги има и в зелено, което е също много яко. И съответно в черно. Вътре са с мека подплата от поларче. Не е естествена подплатата. Полара отвън е естествена кожа. Много са леки, както казах, и изключително гъвкави. Ето вижте, подметката е просто наистина много гъвкава. Навсякъде се огъва. Много са леки, много са мекички. За красотата няма какво да говорим. Виждате ги, в мен тези двата са ми фаворит май. Или може би защото черното се дублира с моите на Shape-an. Помням си миналата година колко много исках такива и никой в България ги нямаше. Реално Bossy.bg е първият магазин, който ги внася. Цената има е 298 лева на този модел. И по-есенни са може би, но с това поларче отвътре с една допълнителна вълнена стелка със сигурност ще станат и за зимни условия. Другото и моделче е зимното вече, което е с доста по-дебела подплата. Ето пак е някакъв вид полар. Отвънка са изкуствена кожа. Знаем, има много любители на обувките от изкуствена материя. Абсолютно същата подметка. Само една секунда да ви покажа колко е гъвкава. Вижте колко е гъвкава и мека. Много е лека. Дори и тези. Това вече си е зимния модел. Ето вижте пак отвътре колко много дебела подплата имат. Има ги в кафяво и в черно. И да, просто и двата са много стилни, много класически модели, които биха паснали на всяка една визия и по-спортна и по-официална. И двата модела са с цип отстрани, така че да бъдат по-лесни за обуване, нали? Не с връзките. Така, това са зимни модел. Пак повтарям, по-есените са естествена кожа, отвътре с много лека подплата, ватирани с лека подплата, а зимните са изкуствена кожа с по-дебела подплата. Така, другото, което искам да ви покажа е Челси модела. Те са си на бук. Така, забравих да кажа ценичката на зимното моделче. Момент. Не знам, после ще го проверя колко е, за да не бавим сега времето. Сега, следващото моделче, което искам да покажа, това е Челси модела. Червено, по-скоро бургунди и черно. Само да махна уплътненото с хартия, за да видите отвътре. Отвътре има много лека ватирана подплата, както бяха есените. И долу, стелката се маха всъщност, ето мога да ви я покажа, филцова. Много са леки също. Реално тук на тази марка и есените, и зимните обувки са много леки. Аз лично съм впечатлена от това колко са леки. Чак ми е интересно ги сложа на една везна да видя точно колко са. Много са красиви. Челси модела не стои по-официално. Много добре би си паснало на визи с рокли, поли и така нататък. Има ги до 45 или 42 номер от единия цвят и от другия съответно 45. Така че и дами с по-голям крак ще намерят своите обувки на Пирко.
Така и черешката на тортата, което най-много ми кефи, е този бутуш Empire, модел Empire, за истински принцеси, според мен. Изключително красив бутуш. Първо се стреснах, защото не бях видяла ципа, но има ципче. Нормално, иначе би било сложно с тези връзки. Отвътре си е тази батирана подплата, както са есените. За мен този бутуш би бил перфектен за зимата. Също много лек. Тук наистина прави впечатление, имайки си вече е бутуш. Изключително гъвкав, изключително стилен. И заради връзките би стоял добре и на по-спортни визи, а заради височината си много добре ще си пасне с рокли. И това е. Пирко, Боси БГ, заповядайте в техния магазин, където съм в момента, улица Зора 1, град София, а с кода на Слинготека 5%, може да се възползвате от намаление на моделите, които ви харесат. Това от мен със сигурност ви препоръчвам тези прекрасни и много красиви и може би една идея по-различни обувки. От мене, чао и до скоро!